За мен бедността е вид проклятие. Ние не сме създадени да бъдем бедни. Ние не трябва да живеем в бедност, нито да живеем в болести. Много пъти хората си мислят, че да помагаш на някой трябва да се нагърбиш с цялото време. Не е нужно. Аз съм минавал през ситуация, в която с жена ми и с децата ми не сме имали финанси да изкараме месеца. Най-бързия и най-лесният начин, по който можеш да се оправиш, е когато се отвориш за някой друг. Така устроен света, че в крайна сметка без значение каква религия човек изповядва, или какъв етнос, или какво вярно убеждение има, колкото повече даваш, толкова повече живот ти връща обратно. Кампания, и когато отидох да му занеса парите, бяха явно останали почти без пари. Те се разплакаха, протегнаха се ръцете и ми казаха: моля те се, докосни ни. Казвам: защо? Ами, искаме да преживеем Бог. Това бяха тяхните думи. И аз, супер се изненадах. Това, което ги докосва, не е толкова, че някой е дал 20 или 50 лева, а това, че толкова много хора са дали за някой, който не познават. Защото всъщност това не е... Ето това е за мен истинското чудо. Наистина вярвам, че българина сякаш има способността да откликва на нуждите на хората. Си давам сметка, че да, аз мога да кажа, тези хора си го заслужават. Но решавам да мисля по друг начин. Здравейте! Днес ще имаме един много интересен разговор с един прекрасен човек, който познавам от дълги години, с който имам честа да работим заедно по един проект, който сме нарекли Двете лепти, и който реши да покана да направим един така да кажа, по-неформален разговор относно дарителството по принцип, относно това какво кара един човек да дарява, какво пък спира може би някой друг, какви са трудностите в всички тия процеси. Изобщо самия Живко да сподели малко повече как точно той вижда тези неща, понеже в крайна сметка той е един от основателите на платформата Двете лепти, която, за тези, които не знаят, е една онлайн платформа, чрез която даваме възможност на хора, които имат нужда, да бъдат представени по един малко по-различен начин, а именно не самите те да представят себе си, а трети лица, които сме нарекли самаряни, да правят кампании за тях. Тоест, това, което ние правим като платформа, е, че ние даваме възможност на проверени хора, така наречени самаряни от нас, да предоставят пред другите кампании, за които да събират дарения. И така, преди да се отплесна съвсем, Живко, добре дошъл. Аз ти предлагам с няколко думи, ако искаш направо първо ти да представиш себе си. Здравейте! Първо искам да благодаря за поканата на Иван Василев и за възможността да представя не само себе си, а и платформа за дарение Двете лепти, както той обясни. И казвам се Живко Тропчев, роден съм в Ямбол, далечната 1970 година. Не е чак толкова далечна. Сега 54 ще правя, така че да, не е толкова далечно. Към момента имам 3 деца, семейно положение, женен, и съм менеджер в българска IT компания. В тая компания съм от последните 15 години. Мога да кажа една успешна компания. Да, и аз потвърждавам. Така че това е кратката представяне. Разбира се, може да се включат много други неща. Добре, какво е това, което всъщност те провокира да бъдеш от инициаторите на цялата платформа, на цялата идея за даряването за Двете лепти? Ами, не е тайна, че хората, с които са ми приятели, познати, съмишленици в работа и изобщо в живота, хората, с които съм израснал, имам взаимоотношения, това са хора, които малко или много променят както те мен, така и аз тях, надявам се. И идеята за дарителството, за помагане, някак си на тази група от хора никога не е била чужда. Самия ти си част от тази група от хора. И някак сме искали добрината, която ние сме получили, добрината, която е в нас, която сме приели, и
имаме възможност да я дадем, да я изразим в платформа, така че да покажем, че не само ние, но и други хора могат да се включат в тази платформа и наистина да намерят добрината в себе си и да бъдат отговор на някоя молитва, отговор на някоя нужда. Така че наистина двете лепти, това е платформа за дарение, която е целта е да променя живота. Да променя живот в положително. Да свързва нуждаещи се и доброволци. Да. Понеже това някак се винаги е било в сърцето ми, тази идея намери място и в интернет пространството. Да, всъщност ние вече колко 4 години ще станат, даже повече, може би, както я пуснахме в действие. Не е много време, не е чак толкова малко. Аз си мисля, какво ти е мнението за целият този период, който мина до сега. Мисля, че това, което те е мотивирало да се включиш въобще, нещата, които ти сподели, от една страна да помагаме на хората, от друга страна да запалиме пък в тези, които имат потенциал да помагат да го правят. Доколко мислиш, че успяваме да постигнем тия намерения? Да, наистина това е да си призная една нелека задача, поради факта, че има платформи, които злоупотребиха с добрината в хората и се позволиха да се присвоят пари. Но когато гледаме резултатите за тази малка група от хора, които стартирахме от начало с проекта, начина по който мислехме името, начина по който обсъждахме какви бутони да има на сайта, какви да са наистина принципите, с които искаме да заложим, така че да се вижда нашата честност, да има прозрачност. Начинът по който това нещо в един момент изкристализира и продукта, който в момента имаме, и разбира се след това с сдружението, което направихме, и хора откликнаха на това сдружение и отначало бяхме 4 човека, а сега в сдружението сме, вратите са отворени, вече сме около 15 членове и парите, които са минали през нашата платформа, двете лепти, според мен е критерий, че ние наистина това, което сме направили, се е изтрувало. И е запалило други също. Вместо това не само други хора. Да, почнахме 4, сега сме 4 пъти повече, 16 човека. Да, и това е официалната статистика. Реално има много хора, които ни подкрепят по всякакви начини, извън това, което е. Ние сме благодарни на всеки един от тях. Да, напълно съм съгласен с теб. Между другото, може би тук е хубаво все пак да споменем, че една от основните идеи да стартираме тази платформа беше, защото към този момент специално всички подобен тип фондации и така нататък, всеки иска има някакъв дял от дарението, който присвоява за да съществува самата организация. И ние, не знам дали помниш, в началото беше много интересен момент, когато чуехме дали да вземем комисионна и ние като всички останали. Мисля, тогава нещо за 5%, мисля, че беше. Не е голям процент, но все пак е някакъв процент. И тогава много добре помня момента, в който някакси двамата с тебе говорихме и сякаш тракна между нас, че всъщност няма да сме ние, ако го направим с комисионна помощ. Беше още преди стартираме. И тогава един от екипа ми каза, добре хора, вие сте много хубави идеалисти, ама така не работят нещата, Мисля, трябва да има от някъде приходи. Но някакси тогава вярвахме, че просто започваме така с ентусиазъм и после поканихме на нас, който иска да помага, за което съм благодарен на всеки един от хората, които последните години се включиха. Но всъщност аз лично съм много щастлив от това, че този модел почва да става. Не сме толкова странни, деца вика. Започват други платформи по такъв начин да действат. Тоест вече се приема по-скоро към норма върви това, този, който събира някакви дарения, да ги събира без комисионна. И съответно, ако той ще събира дарения, да събира за себе си отделно от това, което прави за самите кампании. Защото де-факто е малко, как да кажа. Това е въпрос на стратегия, но нашата стратегия беше тази, аз честно казвам, да не говорим, че генерално те парите не минаваха през нас. И цялата идея е свързваме дарява с самаряна или директно или с дарителя. И всъщност по този начин дори да искаме да злоупотребим, това беше на част идеята, нямаме да няма съмнение в хората, защото ако сме честни, както ти каза, много злоупотреби има и все още сякаш у българите има това чувство. Тия тук някаква. Какво мислиш? Има ли го това още като мислене в хората или съмнителни ли се? Според мен няма как да го няма. И то е една доза трябва да го има.
Не можем сляпо да се доверяваме. Наистина нещата трябва да се проверяват. И аз се радвам, че хората са така мнителни, леко на моменти страх дали правя правилното нещо, поне що се отнася до нас, защото вярвам, че ще разберат истината и тогава ще бъдат спокойни. Много по-добре да се проверят нещата, но разбираме хората, които се съмняват и продължават да се съмняват. Все пак живеем в много динамични времена, смея на политически системи, политически строеве, ориентация политическа, наляво, надясно, изток, запад. Много хора излизат и говорят неща, които са свързани с интереси, не толкова с истината. Така че да си леко мнителен, според мен е добре и нормално. И нека да продължава да е така. Това е между другото интересна гледна точка. Не се бях замисля, че всъщност може би една от силните черти на нашия народ е точно това постоянно съмнение. Въпреки че го трябва да съм честен, аз си мисля нещо друго, че пък хората, които са по-предразположени към това да споделят с другите, те по-скоро спадат към тази група хора, които са по-доверчиви в крайна сметка. Защото ако се замисли, дори да направи всичко идеално и перфектно, нали, ако човек да си намери оправдание, винаги може да намери някакъв кусур. Сега се сещам, мога да направя някакво предаване с Диди, нали, която ни помага с дигиталния маркетинг и така нататък. И всъщност, помниш как в началото имаше доста хора, които коментираха, съмняваха се по Фейсбук, нали, по кампаниите, измамници, лъжци. И всъщност не помня колко време. Тя ще каже, може би от една година, докато хората започнаха да разберат, че всъщност сме поредната словалка, която идва, взима някакви пари и ни бяга, нали? В този смисъл аз по-скоро съм съгласен с теб, че хубаво да има съмнение, стига то да не е, да не е безгранично. Тоест някакъв момент, когато вече нещата работят, би трябвало да кажеш, окей, то няма гаранция за нищо в този живот, но нали, да. Хубаво е да мине в един момент в доверие и вяра, разбира се. Да. Но има нещо интересно, че наистина някои от хората, които отначало най-много се съмнявали, сега са ни най-големите фенове в кавичка. Нали? Да, има го това. Да, съгласен съм, да. Ами да така си това всъщност са хора, които много пъти това са критични хора, които мислят трезво, анализират и в този смисъл, ако веднъж такъв човек бъде убеден, той пък става много Да, съгласен съм напълно. Добре, какво мислиш като цяло какво мислиш като все пак вече 4 години, всъщност ти реално си официалният председател на сдружението и от тази ти роля, от тази ти позиция, така като говориш с хората, като общуваш, как би коментирал като цяло българина спрямо целият процес на даряване? Мисля, че хората даряват все повече и стават все по-стиснати, защото има две теории. Едната е, че когато едно общество забогатява, то едва ли не става по-стиснато. Другата теория пък казва, че всъщност колкото пари има един човек, толкова повече може да мисли за нещо извън себе си. Какво мислиш ти по този въпрос? Много интересен въпрос. Аз наистина мога да коментирам само българите. Аз съм живял в други страни. И сега не мога точно да се определя в кой живот, в коя фаза на живота се намирам. Дали в фаза, в който от беден съм богат или от богат ставам беден. Но да, наистина интересен въпрос. Аз смятам, че надявам се, че когато хората стават по-богати и имат излишък, би трябвало да са по-щедри. Надявам се наистина богатството да не закоравява сърцата на хората и да почват като Чичо Скруч да се го събират някакви складови банки, буркани под дюшеците, а наистина да разберат, че ние сме хора и състоянията, които ние сме били на младини или пред години, когато сме имали нужда от помощ, може би някой сега друг е в това състояние, поради една или друга причина. Но наистина вярвам, че българина сякаш има способността да откликва на нуждите на хората. Което го виждам и да, дръпнете, серте, изглежда рабат, някой път псува, обаче когато се наложи да помогне, наистина той е същия, който е псувал и крещял, идва и казва, ще бутне колата, ще яде ток. Не, някак се... Да, доста интересен феномен. На Запад външно изглеждаме по-недружелюбни, да кажем, но всъщност сме вътрешно много по-сърдечни, колкото го представяме, нали? Ами поне доколкото съм чувал за западните общества, аз не съм живял там,
наистина те са доста по-любезни, отзивчиви на пръв поглед, но ако трябва нещо да се помогне да се свършат работа, все едно, попитай някой друг. Да. Не, то, нали, то малко е, нали, както кажеш, не сме живяли твърде дълго в чужбина, че да направим някакъв анализ, не е това темата на разговора, но аз специално за българите си мисля, че наистина съм съгласен с теб. По-скоро не сме чак толкова отдавна били бедни, когато сме си боряли киселото мляко в хладилника или там инфлация сме имали по хиляди цифри, нали? И в този смисъл, нали, със сигурност нашето общество забогатява по много показатели, това е неоспорим факт, но не е било чак толкова отдавна, когато наистина бяхме доста бедни като общество. И според мен това ни прави още живи и така сетивни към страданието на другите и това, че в крайна сметка нали, някой друг може да има нужда помощ, както казах, едно време съм имал аз и някой наш близък или познат. Това, което според мен хората избягвам някой път, не го осмисляме, е това, че си казваме, те богатите мани ги тия. Що, понеже в някакъв момент в нашето общество, това, което според мен е най-големия проблем, е, че все още не малък процент от хората, които са по-заможни, не са заможни поради усилията, които са залагали, ресурсите, не са толкова имитирали знание, риск, предприемчивост и труд, но все още не е малка част от богатите хора са станали по други канали, по други начини. Нали. Но ако трябва да сме честни, ако един човек наистина, как да кажа, успял чисто материално живота, по всяка вероятност това е станало заради качества, които той развива във времето, които качества би трябвало да му помогнат да бъде по-емпатичен, нали, да не мисли само за себе си, не само за своето его. Така че да ти кажа, аз съгласен с теб. По-скоро мисля, че перспективата е добра, пък и то май гледахме тук скоро някакви анализи, че процента на хората, които даряват, се увеличава. Не много бързо, но това е посоката. Да, и аз по-скоро искам да се фокусирам върху мнозинството от хора. Винаги ще има изключения от много богати или много бедни, които нали, не попадат в статистиката на математиката, нали, минимумите и максимумите се изключват, някой път се гледат, осредняват се нещата. И да, аз искам да гледам ядрото, което може да промени ситуацията. Да. Добре, какво ще кажеш тогава за един много интересен въпрос, който аз лично съм се сблъсквал неведнъж? И особено когато говоря с разни хора на бизнеса, по-такива, по-активен тип хора, по-предприемчиви, нали, не мога да има хората на такива и такива, но наобщо казвам, спокойно може да кажем, че има хора, които са малко по-социално ориентирани. Има такива, които са как да кажа, работохолици, да извършат някаква, да спечелят някакви пари, нали? И с този тип хора, които ми случва да говоря, много пъти получавам като отговор: да, хубави неща правите, Ванка, чудесно, браво, адмирации, но аз смятам, че всеки си заслужава това, което си има. В смисъл, за да бъде този човек толкова зле, то по всяка вероятност той си има причина. Той си е виновен, взел е грешни решения, не се е образовал, примерно такива неща. Какво би отговорил на такъв тип възражение? Това също е много интересен въпрос. Разбирам ги тези хора. Разбирам ги, защото наистина по някой път, ако погледнеш ситуацията и вземеш конкретни примери, конкретни хора, конкретни ситуации, наистина може да си направиш тези изводи, но аз не искам да оставаме на това ниво от няколко случая, да обобщаваме за всички, защото ние наистина не знаем през какво са минали тези хора. Не знаем в детайли нито семейните им положение, нито финансовите, нито им кризите и фалитите, които са преживявали, нито здравословните проблеми. И не можем да видим един човек, да му видим 5 или 10 минути от живота и да го осъдим, да кажем, той трябва да е така. Всички ние сме минавали през трудности. Аз съм минавал през ситуация, в която с жена ми и с децата ми не сме имали финанси да изкараме месеца. 3 деца, имаше по-трудни години, кризи, инфлации, липса на работа, не беше толкова лесно да се намери работа. И ако някой ме погледне в този момент, може би ще каже: ти се заслужаваш. Нали? Значи аз не обичам и не искам да съдя хората. Може би в конкретни ситуации наистина са прави. Но като цяло, дори да е така, ние ако направим нашата добрина към тези хора и им подадем ръка, защо да не се промени тяхната ситуация? От нещо, което са заслужавали, сега да служат нещо по-добро. Да. То всъщност любовта не е ли точно това да направиш нещо не защото трябва, защото си длъжен и понеже другия си го заслужил, а понеже просто част от тебе, от твоята същност като човек, нали, това не отличава много пъти, нали, от
някои други животински видове, че просто ние сме готови да се поставим на мястото на други, ние сме готови да проявим емпатия, готови сме да търсиме смисъла, нали, както ти знаеш, аз съм фен на Виктор Франкъл, нали, и логотерапията, нали, той твърди, че смисъла винаги е извън нас, винаги е нещо да направим за някой друг, за една друга кауза. И в този смисъл, нали, ако винаги ще търсим най-идеалния кандидат за тази наше посвещение, дето се казва, може да не го намерим никога, нали. Пък и нали, това, което, нали, каза, че всъщност това беше хубаво, което каза, нали, че какво като го заслужават. В смисъл, значи първо, аз си мисля за това, нали, първо да кажа, че аз също по-скоро спадам към тази друга група хора. Хората много някаква правят тази грешка, че смятат, че аз съм много социално ангажиран. Истина, че аз съм доста прагматичен човек и доста обичам организираността на нещата. И когато някой човек е по-муден, по-бавен, малко по-мързалив, и по-скоро аз съм готов да кажа, толкова си заслужаваш, оправи се, нали? Обаче в следващия момент ти казвам, добре, не е хубаво, той си го заслужава. И какво от това? Има една мисъл, която много ми харесва, която казва, хората, които най-много имат нужда от обич, са тези, които най-малко го заслужават. Не е ли така? Мисля, човек се държи грубо, нали, държи се грубо, държи се така по-дръпнато. Явно, за да се държи така, този човек явно не му има някакъв проблем в живота си. А когато сме щастливи, когато всичко върви наред, ние сме тогава сме много готини, нали? Да, така е. В този смисъл, ако човек е изпаднал в някаква нужда, било то поради здравословен проблем, било то поради нещо друго, не е реално да очакваме тия хора да бъдат най-сияйните, най-слънчевите, нали? Смисъл такъв, как да кажа, въпреки че все пак една от идеите на самаряните и на начин, по който сме изградили платформата е точно това, да кажем, ние работиме с конкретна фундация, която има 50 семейства под ръка, с които тя работи, примерно. И нали, нашата идея е да събере тия 5-6 от тях, които смятаме, че наистина биха били, как да кажа, най-лесно биха мотивирали дарителите. Нали, защото е ясно, че има хора и хора, на които много по-лесно човек дарява, има други, на които си кажеш, нали, да се оправя сам. Да, точно така. Да. Но все пак, наистина, за мен е ключово да не прибързваме да съдим. Да. Точно така, да. Да се опитаме да погледнем зад това, което виждаме и наистина, защото и ти много добре знаеш, че понякога самото внимание и отношение, което показваме на хората, толкова ги променеш, че разчупва в тях окови, разчупва каменни сърца. Последния път, когато аз ще поделя нещо лично. Да. Последния път, когато занесох пари, които събираме от двете лепти, понеже аз съм, освен че съм председател и съосновател, аз и създавам кампании, т.е. грижа се за хора. Тоест ти от първите ни самаряни, де факто. Да, аз съм един от самаряните и видях един човек, за когото създадох кампания, живее на паркинга на колите в една каравана без крака и да, направих кампания и когато отидох да му занеса парите, бяха явно останали почти без пари. Те се разплакаха, протегнаха се ръцете и ми казаха, моля те се, докосни ни. И аз викам, защо? Ами, искаме да преживеем Бог. Това бяха тяхните думи. И аз, нали, супер се изненадах. Тоест, как добрината, не само 50 или 100 лева, които ще му дадем този месец, но промяната в тяхното сърце и живот, начин на мислене, това съм сигурен, че ги топли много повече. Не само тези пари. И наистина си давам сметка, че да, аз мога да кажа, тези хора си го заслужават. Но решавам да мисля по друг начин. И наистина това за мен е вид чудо. Така да усетят тая любов. Wow. И това се струва. Нали, когато видиш това, се казваш, нали, всичко, което сме правили до тук, се струва да продължим. Ти всъщност отговори на един от въпросите, именно кое е това, което те кара да продължаваш, да даряваш, защото аз как те познавам, ти си спрял да го правиш. И много преди нали, компанията, в която работите, се развива добре и сега, когато мисля такъв, ти си за мен един от хората, които си за пример за това, че без значение в какво се променя около него, сърцето ти остава също, даже по-скоро бих казал, че продължава да надграждат на това отношение. И сега като те слушам тази история, като сподели, мисля, че отговори на въпрос, що продължаваш да го правиш.
Ами, преди малко споделих, че сме имали ситуации, в които сме били без пари за края на месеца. И дори през тези периоди съм бил доброволец и съм отделял част от парите си за други. И за мен някакси сега се го обяснявам, може би когато, ще дам един пример, свързан с земеделието. Добре. Когато се прибере реколтата, жито, царевица, ечемик, там каквото се сее, картофи, нали, човек винаги отделя за ядене, обаче отделя и едно количество за да посее до година. Да. Нали, някак си няма как да изядеш всичко. И за мен, нали, това, което се правя като дарение, тая помощ, за мен е вид сеяне в живота на други хора. Да може нещо да... Защото сеем едно семенце, а принципа на сеянето и на жънето от едно семенце се ражда клас. С 50-60 зранца, не знам. И не съм занимавал с земеделие. И да, за мен е да извършвам добро е да сея в живота на другите. Както в моя живот са сели хора, дали с помощ, дали с материални неща, дали с финанси, дали с помощи, да ми помогнат. И това е вид помощ. Докато мога, ще го правя. Страхотно. Защото процеса на сеяне и жънене, докато има тая земя, ще има и процес на сеяне и жънене. И аз не съм част от този процес. Аз, освен да добавя, че съм щастлив, че съм част от живота ти, ти си част от моя живот. Друго не знам какво да добавя. Не, наистина, Живко, не знам ли си даваш сметка, но забелязал съм, че повечето хора, които не си имат сърце като твоето задаване, те не си дават сметка какво богатство са. И всъщност аз смея да твърда, че света няма да е същия, ако хора като тебе няма. Просто защото всеки път, когато даваме нещо извън себе си, нещо, когато направим към някой, който изглежда, че не си го заслужава. Когато не го правим по задължение, не го правим поради някаква религиозна догма или поради гузна съвест, просто го правиш, понеже това си ти, това е станало част от теб самия. Това са тези мигове, в които, когато обичаме да казваме, небето се свързва с земята. Тоест, това е момента, в който аз си го представям чисто визуално, нали, знаеш, някой път е мрачно времето, облаци така са се натиснали с едно атмосферата и в един момент някакъв слънчев лъч идва на земята. И някак си, колкото повече такива слънчеви лъчи има, според мен така се променя. Ние много път не искаме да променим управниците, те са част от нас, ние сме част от обществото, така или иначе. Нямаме кой знае колко много да дръпнем. Ние трябва да си обърнем обществото. И в този смисъл се замислям какво мога да направим, или въобще какво ти мислиш, че би била стратегията, въобще има ли какво да направим всъщност за това повече хора действат по този начин. Хора, които се съмняват, малко по-малко се съмняват. Хора, които се колебаят, дали да помагат, дали си струва, да бъдат малко по-дръзки, малко по-смели, да го питат. В крайна сметка, ние не случайно сме кръстили платформа двете лепти, понеже нали, това е една история, в която една бедна вдовица, нали, в Новия Завет се разказва, която даде 2 лепти, които се равняваха на какво беше на 50 стинки нещо време горе-долу. А по това време имаше обичай, всеки идва да дарява в храма и всеки, нали, ето аз тук давам, колко си разни богати и такива знатни хора. Идва нашата женица и дава 2 лепти, което е буквално смешка. Нали? Би трябвало всеки да го презре, но Исус вижда това и толкова се впечатлява, казва, тази жена даде всичко от себе си. И толкова се впечатли от тази история, че до ден днешни продължаваме да разказваме, даже и платформи се кръщаваме на тази случка. В този смисъл, какво мислиш наистина, какво би казал на човек, който се колебае? Какво би насърчил някой, който те слуша така, слуша тебе, слуша мен и си казва, тия двамата явно си няма друга работа. Какво се занимават, нали? Ами да, истината е, че наистина трябва да му кажем нещо и то да му кажем, виж нас. Ние трябва да сме пример. Хората трябва да сме пример. Аз на място, където работя, съм помолих фирмата, показах им сайта, запознах ги с платформата и казах, искате ли тук по Нова година да направим такава кутия за дарения, можем да си изберем кампании и каузи и фирмата, ако застане зад проекта и хареса кампании, и фирмата застана. И каза, добре, дори тази година беше 2-та година,
подред, в която те ме потърсиха и казаха, искаме пак да направим дарителска кутия. Този път, само да уточним, миналия път ти си им предложил, този път те сте потърсили, така ли? Точно така. Тая година те ме потърсиха, аз бях изненадан. Защото аз не искам да злоупотребявам с това да насилвам фирми, давайте, вие сте богати, имате пари. Аз смятам, че това трябва да е наистина лично решение и отношение към нещата, но да, за мое щастие те ме потърсиха. И хората, които питат кои сме, какви сме, нали, аз смятам, че тогава е момента, в който ние можем да кажем какво вярваме, какво се целим, как искаме да помогнем. Вижте на нас самите. Ако повярвате на нас, нали, повярвайте и на това, което правим. Така че да, трябва да кажем, трябва да покажем с личен пример и така можем да променим. Един-двама да променим, те да променят един-двама. Знаеш, рекурсията по две, може много хора да се променят. Да. Това, което смятаме личния пример и това, че хората ни познават. Да, но има още нещо, аз си мисля, нали, тук е малко труден баланс, напълно съм съгласен с тебе. И всъщност това, което може би някой път не липсва, поне за себе си, нали, говоря, е тази експанзия. Тоест, много пъти така някой като нас решава да прави платформа, само че си взима процент комисионна. Било то официално или си го прави по някакви други начини. Този човек, той е мотивиран много пъти от желанието за пари. Това е така един от начините, които човек може да стане богат. Нали. И той е мотивиран, той рекламира, той разпространява, той раздуха, той пуска постоянно видеа, така. Аз до сега не съм видял много видео, в което ти се снимал себе си селфи, нали, как помагаш някой да си го прегърнал. В този смисъл, ние хем сме пример, хем обикновено такъв тип хора не са ли доста, не остават много пъти в сянка. И малко ми е така, много ми е трудно на мен този баланс, как хем да не се пъчиме, нали, какво правиме, хем от друга страна, аз съм напълно съгласен с тебе. Кетрин Кулман, нали, беше казала, проповядвай цял живот, само в крайен случай, ако трябва, нали, използвай думи, нали. Тоест, нали, ясно, че да набием на хората главите, нали, да блъскаме, давай бе, дарявай бе, трябва да даваш, това е добро за тебе, добро за всички. Нали, ясно, това няма да работи. Но от друга страна, как да направим този баланс, че хем да сме пример, хем път да не си оставаме в някакъв си наш балон, само да си живеем в това, не знам, какво мислиш? Според мен, надявам се да стигнем до този момент, в който, нали, парите, които са минали през нашата платформа, не са скрити. Те ги има на всеки, който влезе в сайта dvetelepte.com, може да види сумите, които са минали за последните 4-5 години. Там пише 350-60 хиляди, доколкото помня. Да. И може би някой човек ще влезе един ден или няколко ще кажат, те са готини, ама защо пише 360 хиляди, а не пише 36 милиона? Дайте да ги развием тези хора. Наистина, аз поне не съм типичният бизнесмен, който, нали, когато види едно, гледа да го направи по 100. Да купи една ябълка, да излъскаме, да продаваме, така да завъртя и направи бизнес 100, 200, 300 хиляда, но вярвам, че има хора, които го разбират, умеят и ще дойде време, в което те ще ни потърсят. Надявам ние тогава да сме готови, да можем да откликнем, да са готови сърцата ни, да не сме го правили заради парите, а да го направим наистина както трябва сега и за мащаб, за да може много повече хора да усетят добрината на другите. Виж, това не сме си оговорили, поне аз сякаш за първ път чувам тази идея. Много ме така вдъхнови. Мисля, ти си прав, наистина, някой път си мислим, ще да направим всичко ние, а всъщност един ден Бог ще каже, коя работа си извършил, нали? Аз съм съгласен с тази. Тоест, ние правим какво зависи от нас, това, което ние сме могли да оформим като стратегия, като концепция, като ценности, като екипа, ако щеш. От тук наслед наистина живеем в свят, в който се изиска да има наистина хора с опит, с умения да популяризират, било то рекламно, маркетингови, медийни, там знам ли аз какво и какви. Съгласен с тебе, да. Всъщност, той в YouTube е така, някакъв път един канал в един момент се появява някой и това видео става, нали, много популярно. Просто защото и дошъл е момента, може би, това карал с момент, в който се случва нещо. Да, това е готино, това носи мир, да ти кажа. Защото аз някакъв път наистина така разтревожвам се по този въпрос. И казвам, добре, дали не изпускам нещо, не знам дали помниш края на списъка на Шиндер филма, който, нали, този
нали, основни герои, нали, и си погледна колата, погледна там пръстни и си каза, леле, аз може да направя и това, леле, можех и това. И също това е такъв, според мен така един не е лош, здравословен такъв дисбаланс, който, защото ако си кажем, не правим всичко, ние сме перфектни, нали, пак не е окей, според мен. Но трябва да има някакъв баланс, който си кажем, добре, ние правим каквото знаем, каквото можем към момента. Гледаме сме верни на това, което ни е, нали, поверено. Да, супер, много ми хареса. Та идея, че някой може... То всъщност, сега се мисля, дори това видео, което правим в момента е част от това, което може да направим в крайна сметка. Нали? Да се покаже малко повече кои сме. Нали? Аз, нали, планирам да поканя някой от другите от екипа. Дет се вика, поне да... Ние никой не сме... Между другото, самото начало, не знам дали със сигурно си сещаш, нали, първото видео, което направихме, да се представим, колко се притеснявахме. Колко часа бяхме там в това студио да направят 2-3 минути видео. В интерес на истината, днеска гледах това видео и се казах, леле, колко съм били младички тогава при 5. Между другото, ще станат близо 5 години след 2-3 месеца. То беше, помня, че беше пролетта, ние го пусна много месец чак. Но пък мисля, като се замислиш, ако се върнеш назад, представи си, ако не го бяхме стартирали, ако не бяхме започнали, колко неща ще да пропуснем. Да, и емоции не винаги стават позитивни, но представи си колко по-празен ще бъде живота, ако просто не бяхме дръзнали. Просто да направим нещо извън нас и, което аз се кефа, слава на Бога за това. Самия факт, колко хора ни благодарят, че сме променили ситуацията, живота, наистина това се струва да го преживееш като организатор и като дарител. Да. Аз не съжалявам за наистина взимане допълнително усилие, защото и аз и ти, нали, работим доброволно, нито ти, нито аз взимам и първи за това, че съм председател или някакви правим нещата, които правим. И да, струва усилие, но това усилие, как се казва, в края на деня, се казваш щастливо уморен. И освен всичко това и двете лепти, може да се кажем, да. Аз се чувствам щастлив от това, което правя. Всъщност, аз като говорим за щастие, аз замислям, че мене много ме мотивира, знаеш ли кое ме мотивира мене? Нали, естествено, помагам на хора, които са в нужда, но това, което мене вдъхновява, е да видя как един човек, който било то се колебае, било то се говори, дали хора няма доверие. Нали. В един момент виждам как огъня в очите му започва да се, така да кажа, блясък в очите му почва да се завръща. Нали. И то не толкова, защото човека е, така да кажа, решил някакъв световен проблем или нещо друго, а понеже, така да кажа, ние сме духовни същества и когато правим нещо, то винаги има обратна връзка. И дори да бъде официално, много пъти хората пишат писма на обратно, нали, благодаря така нататък, но много пъти не знаме какво се случва. Нали. Но в духовния свят, според мен, това се връща като такива вълни, като един такъв позитивен бумеранг обратно, който в един момент става, може и малко пристрастяваш дори. Искам да кажа, представи си сега, ако някой ти така, за една година ти забранявам да помагаш, да даваш, мисля такъв, няма ли да е много странно? Ами, да, наистина ще го изгледам странно. И ще го питам от какво има нужда. Нещо явно има някаква нужда. Между другото, да, нали, има такава мъдрост, която се казва, че, нали, не давай на човека риба, го научи да се лови риба. Да. Но аз също вярвам, че наистина, както ти каза, много по-добре да видиш един човек как се променя, как му се променя погледа, как му се променя ситуацията около него и той изплува. Но да, за някои хора в дадена ситуация просто трябва да го нахраниш. Да. Определени моменти, и ти, което каза по-рано, нали, беше, че кои сме ни да отсъдиме? В смисъл, кой от нас може да каже, аз знам този човек, познавам всичко, през което е минал, като бил дете, като е бил... Кой от нас ще го каже това? Никой не знае къде, как може да изпадне. Толкова сме крехи като същества и като хора, че наистина не мога да съдиме. Съгласен съм с теб с това. Но като каза риба и въдицата, аз много харесвам тази метафора и тя е много вярна. Но се замислям, че също ние два дори с екипа, всички хора, които ни помагат, които продължават да движат, нали, да движим заедно платформата, тя самата платформа сама по себе си е въдицата, да мислиш. Нали, защото, да кажем, ако аз и ти бяхме решили там хората, които започнахме да продължим си даряваме както винаги, нали, щяхме си даряваме както обикновено, но ето сега как успяхме да дадем хем шанс на хората да даряват, хем даряваните и не знам, ако може сме насърчени за някой друг, защото в крайна сметка този свят има нужда от много ремонт все още, както обичам да казвам, и в крайна сметка всеки от нас е добър в нещо, има умения, които може да развива
Много бих се изкефил, много бих се зарадвал, ако успяваме да вдъхновяваме други хора, не просто да правят това, което са добри самите те, ами да успяват някакси да привличат още хора около тях, да завъртат така една позитивна сила около себе си и заедно да почнем да го. Защото наистина доброто е заразно. Не само хората казват, лошото е заразно, нали, лоши медии, лошо така. Доброто също е заразно. Аз съм много убеден в това. Просто не е толкова громогласно и красливо. Нали, като се замислиш, ако в момента, в който някой, нали, там България все още доста материално сме ориентирани и цените много не вълнуват, и когато някаква цена се дигне, нали, огън до небесата, вопли. Когато тя спадне, дори не разбираме, че е спаднала. Просто така в мозъка някак. За съжаление и новините, когато се гледа изобщо телевизия, медиите, те наистина, самите те акцентират на по-лошите новини. Ами то точно заради това, точно защото запомня и възпроизвежда много повече негативното, защото някакси влизам в такъв някакъв защитен режим, може би, не знам, психологически не има много изследвания по темата. Добре, друга те питам, вече сме към края така на разговора, сякаш. Така един малко имагинерен въпрос. Представи си, че имаш вълшебна пръчица. Какво би си пожелал за платформата за двете лекции? Или по обществото ни като цяло по въпроса за даряването? За какво мечтаеш, като говорим за тези неща? Това е доста лесен въпрос. Мисля, че накрая ще зададеш някой по-труден въпрос. И сега, разбира се, аз като един математик и човек занимава се с логически анализи, винаги бих първо питал магическа, ма колко магическа? Малко, без ограничения, no limit. No limit. Тогава още по-лесно. Разбира се, няма как да поискам. Тоест, ако бях мис България или мис свят, щях да поискам световен мир. Не знам, че това е невъзможно, дори и с супер магическа пръчица. Но много се надявам кампаниите ни да бъдат все по-малко и по-малко. Т.е. хората да нямат нужда ние да им помагаме. Тоест да няма нужда от платформата на практика. Точно така. Това би било най-доброто. Да няма нужда от нашата платформа. Да няма нужда хората да са снабдени, да са щастливи, да се посрещат нуждите, да не са, което е много жалко, хора на 60, 70, 80 години пенсионери да не могат да нямат къде да живеят, как да се изхранват. Така че с тази пръчка бих намалил кампаниите. Колкото по-малко работа за нас, толкова повече щастливи хора би трябвало да има. Тоест, това е страхотно. И те трябва социалния министерство и всякакви други да ги закрием, да няма нужда от тях. Представи се да закрием Министерството на отбраната. Или на вътрешните работи. Добре. Разбира се, е утопия, но ако имах, ти каза, ако имаш. Ти много добре си посла и зададе под въпрос, нали, доколко са ограниченията. Аз ти казах много лимит, така че... Всъщност, сега като те слушам, нали, това наистина страхотно пожелание, аз се присъединявам към него. Се сещам как в началото нали, започнаха, нали, като почнахме да говорим близки приятели, какво ще правим, какво ще третираме, и идваха разни хора и казват, знаеш и вика, че направиха това, то има такава платформа или къде си. И аз викам, супер, дай Боже да го докарам до място, в което има толкова много прозрачни организации, институции, които да помагат без грамка съмнение дали да усвояват нещо за себе си и какво правят, нали? Ако има толкова много такива, ние просто на момента изчезваме. В смисъл, ще си вложим енергията и силата някъде другаде, нали? Така че в този смисъл, нали, това наистина е така. Но от друга страна, ако сме наистина реалисти, колкото и да света да се развива към все по-добро, винаги ще има нужда да помага. Дори да не е само материално, защото много пъти хората мислят, че материалната помощ е най-голямата помощ. Истината, че според мен, как сме се увеличават заплатите и доходите, това все по-малко ще е фактор. И самият ти, нали, сподели по едно време, като се кажеш за тия хора, че всъщност и аз и вярвам, че всеки, който се докосва на живо с хората, нали, т.е. едно е да помагаш така от разстояние, нали, нещо, което ние пледираме, всъщност Петър, това, което правим, е, че каним хората, седейки си на лаптопа вкъщи, на телефона, да дари, без да трябва да стане от стола, нали. Но повечето хора, които са правили жива интеракция с хора, които имат нужда от помощ, знаят, че всъщност тези хора много повече ги докосва твоето присъствие и това, че въобще се интересуваш от тях.
Една от най-емблематичните моменти била, нали, когато сме така с един приятел, ходихме по нощите да носим разни храна по хората по улиците и аз тогава бях шокиран за две неща. Едното беше как той каза, моля да взема още едно пакетче за еди си кой, вика, моля да ми чакате, вика, тук сега ще го извикам, примерно. И другото, което много ме шокираше, беше, те ми предлагаха и аз да си хапна заедно с тях. Всъщност беше, мисля, такъв, тези хора наистина много път си мислиме, даваш, но там и заминаваш, нали? Истината, че много тези хора, те не са толкова материално бедни, колкото не знам каква бедност, социална така бедност. Тоест, чувствате наистина самотни. И всъщност, като замислиш много от кампаниите, които има в платформата, много от тия хора по най-друга причина, те нямат кой знае колко. Те, ако имаха контактите, те нямаше, нали, със сигурно щяха да си решат проблема, може би, по всяка вероятност. Но дали понеже са счупени семейства, дали понеже, поред причини, нали, тези хора, те наистина са много самотни. И всъщност не един и двама са били хората, които ни писали обратно, нали, връзка на самаряните, че всъщност това, което ги докосва, не е толкова, че някой е дал 20 или 50 лева, а това, че толкова много хора са дали за някой, който не познават. Защото всъщност това не е, ето това е за мен истинското чудо. Тоест, идва някой някъде, казва, вижте хора, познавам, видях този човек, има такава ситуация, нали, да, самаряни се залага главата, както обичаме да казваме, нали, за този човек, нали, че прилича бъде изрядно и изразходван и така нататък. Но все пак, обикновено даряване, никой почти не го познава, нали, т.е. на който даряваме. И всъщност това е едно истинско чудо и хем е чудо, хем от друга страна не е лесно да се случи. И искам да кажа, че ти виждаш как последното време все по-трудно намираме подходящи хора, на които да направим кампании. Което според мен от една страна се дължи на това, че обществото ни се развива все по-добре, ако ще дори социалната ни структура като общество става все по-адекватна, но от друга страна замислям, че ние самите малко влизаме в някакъв си балон наш, който, нали, ти не контактуваш всеки ден с хора, които имат нужда от помощ. Нали. И това е момента, може би, който да използвам в случая си направим малко реклама, нали, на платформата. Значи хора, вижте, ако знаете за някой човек, който има нужда от помощ, може да бъде съвсем голяма нужда, може да някой на улицата, може да някой наистина съвсем изпаднал човек, който наистина буквално няма нищо. Може да не е чак толкова крайна ситуация. Може да бъде човек, който работи, който, нали, може да е сама жена, примерно деца, или без значение какъв е случая. Не се колебайте. Ако сте чуете ли да помогнете на този човек или не, пишете ни на някой от във Facebook или в имейла на кампанията, или някой от нас, ако се познаваме. Мен много пъти хората ме питат, тук има такъв и такъв човек, какво мислиш? Някой път съм казал, супер, да направим кампания. Някой път съм казал, виж, може би не е най-удачният вариант. Нали. Така че, ако се чуете, ако имате някакви колебания, няма да отивате топлата вода. Свържете се с нас. Ако решите да направите кампания, ще ви съдействаме. Също нашата роля, реално, ако трябва да сме честни, е да помагаме на самаряните, така наречените самаряни. Защото много пъти хората, които искат да помагат, много пъти не знаят точно как, нямат инфраструктурата, която ние сме изградили, нали, така нататък. Всъщност, Живко, ще да разкажеш малко повече от твоята гледна точка, защо точно решихме да кръстиме тия хора самаряни? Интересна твоята така интерпретация на това нещо. Аз първо искам също да се възползвам от случая, че това видео ще бъде качено в интернет, няма да се огледаме само аз и ти. И да кажа, че наистина за мен бедността е вид проклятие. Ние не сме създадени да бъдем бедни, ние не трябва да живеем в бедност, нито да живеем в болести, но изобилието и многото пари също може да са вид проклятие. И ако има един много лесен тест, и аз сега призовавам нашите слушатели да се тестват, когато видят човек в нужда, да отидат и му дадат 20 лева, да му дадат 50 лева, да му дадат 100 лева, да видят каква е тяхната граница. Mm-hmm. Да тестват себе си, да видят колко са вързани от парите. И ако наистина им е трудно да дадат 10 лева на човек в нужда, наистина така от скалата от 1 до 10 за добър. Искаш да кажеш, ти предлагаш добър такъв лакмусов тест, доколко съм вързан или не с парите, нали? То много пъти, между другото, хората, нали, аз това, което най-често извинение, което, нали, чуваме, аз в момента съм зле, нека да се оправя и тогава. Нали? Всъщност много пъти хората не осъзнават, че всъщност най-бързия и най-лесният начин, по който можеш да се оправиш, е когато се отвориш за някой друг. Така е устроен света, че в крайна сметка без значение каква религия човек изповядва, или какъв етнос, или какво вярно убеждение има,
колкото повече даваш, толкова повече живот ти връща обратно. Да, това е интересно наистина тест такъв, да се тества. Аз би казал, дори не 20, може да се започне с 5 лева, 10 лева. Така, наистина човек да види доколко ще го направи с радост, нали? Да, и да види къде има границата. Докъде ще го заболи. Да, всъщност аз се замислям. Не е добре. Да добавим нещо повече, още по-хардо да го направим. Не просто парите. Аз бих предизвикал и нещо повече, нещо като време, като отношение, като, ако ще прегръдка дори. Няма да забравя по време на COVID, нали, когато, нали, имаше такива дистанция социална, нали, и понеже аз бях от хората, които в началото особено бях по-загрижен за хората и бях по-склонен да има повече дистанция. И тогава, нали, разни хора казаха, нали, ти не мога да се прегърнем. И аз тогава се замислих и така ми хрумна, няколко хора съм ги питал. Викам, добре, ти преди още COVID да се появи, колко пъти си случва да прегърнеш някой просек на улицата или някой кошар, така да го дръвисиш хубаво, солидно, нали. Изведнъж тогава, нали, разбираш, всъщност, нали, дистанцията е нещо, което според мен е най-големият ни проблем. Аз бих добавил нещо повече. Доколко би се осмелил да тупне, дори да така в начало леко само да го потупнеш, леко да си поговориш с него, нали, смисъл. Това ни прави живи, наистина това е. Аз самият се провокирам много пъти, нали, много пъти хората казват, тебе ти е лесно. Истината, че винаги е трудно, не ли така? Ти ще кажеш. Мисъл, всеки път е тръпка, как ще реагира този човек, какво ще направи, какво ще си помисли, дали ще се представя добре, не е ли така? Разбира се, че е така. Ние също имаме чувства, емоции. Не е лесно. Искам да кажа на слушателите, наистина не е лесно, но се струва. Изисква усилия, както казахме вече няколко пъти. А що се отнася до самаряните и защо решихме да работим с самаряни, какво представляват те за нас? Изобщо за нашата цяла идея, самаряни явява един посредник между хората, които даряват и самия нуждаещ се. И както казахме и коментирахме доста по време на този разговор, наистина самите хора понякога, които са нуждаещи, имат причина за да са в това състояние. И ако ние им дадем пари за здраве, те не е ясно какво ще направят с тях. И докато събираме парите и определената сума, ако им даваме те по 10, по 20, по 50, по 100 лева, а не се събере цялата сума, нищо чудно тази сума да не отиде по предназначение. И за нас самарянин е гарант, че нуждаещия се ще получи цялата сума на правилното време, правилната сума и ще послужи за покриване на конкретна нужда, за която се събират парите. И затова за нас самаряните са много важни. И всъщност ние това, което гарантираме, де-факто ние гарантираме, че списък от така наречени самаряни от нас е проверен и съответно, как да кажа, верифициран, че това са хора, които са сериозни, които също, между другото, не взимат никаква комисионна, абсолютно доброволно го правят. Много хубава българска дума използва верифициран. Добре, така, да. Между другото, може би е хубаво да разкажем и самата история за самаряни, понеже тя е много емблематична пак от Новия Завет, в която нали, има човек, който го нападат разбойници, взимат му дрехи, нали, прибиват го, взимат му всичко, каквото има и го зарязват така насред пътя. И аз малко преразказвам, нали, не съм много по зубрането, но минава един свещеник, там левит, и просто вижда го, но бърза за някъде, нали, не прави нищо. Минава един друг и пак по същия начин. И накрая се появява един самарянин, идва самарянин, от това, че са от областта Самария по това време. И съответно това е била една област, едни самаряни, които са презирани от самото общество тогава. Тоест те са били едва ли не най-презираните, най-отхвърлените. Мани ги, не искам да имам никой взимане с тях. Нали. Обаче този човек, и той, както всички останали, и той бързаше, и той беше ангажиран в своите дела, т.е. никой не се разхожда просто така на разходка в парка, т.е. имала някаква посока, на която е вървял. Обаче нещо в него отвикне и си каза, чакай, аз не мога да става така този човек. Натовари го на своите магари и какво направи? Заведе го в най-близката гостилница, плати на гостиничара някаква сума пари, му каза, ето го тук човека, погрижи се за него, аз ще се върна ли след колко си време. Тоест, много пъти хората си мислят, че да помагаш на някой трябва да се нагърбиш цялото време. Не е нужно. Ето, имам един човек, който прави връзка с нуждаещия се, имаме друг, който плаща, на трети да може да се погрижи за него. Нали? И също това, което ние правим като платформа, че ние свързваме всеки един от тия хора, даваме тази възможност. Нали? Така че ако имате нужда пак да помагате на някой, обадете се, нека се свържем, ще ви помогнем на вас да помагате, така да го кажем. Да, много добре го обясни.
Благодаря. Благодаря ти, Живко, мисля, че се получи така доста отворен, неформален, открит разговор. Нещо друго ти, ако сещаш, което искаш да коментираме, или пък въпрос, нещо пък ти самия да питаш, или пък да, не знам, някакви последни такива думи. Ето това вече е труден въпрос. Да. Какво да кажем? Просто наистина оставаме на разположение, отворени сме, винаги сме били такива. И ние, и проектите, в които участваме, всеки винаги е добре дошъл да задава въпрос, да коментира, както под това видео, така и пак казах на нашите канали, ще сложим вътре в описанията за връзка с някой с нас, с платформата. И така, да не спираме, казвам аз, да предаваме нататък. Какво ще кажеш? Да, това, което искам да пожелая, никой от нашите слушатели да няма нужда да изпада в ситуация, в която да трябва да му се направи кампания за да му се помага. Но ако все пак видим човек или семейство в нужда, може да използва наистина нашата платформа, да се свърже с нас, ние ще му помогнем да организираме кампания за нуждаещите се. Супер. Добре, предлагам това да завършим. Да, благодаря ти много за този разговор. Наистина за мен беше удоволствие. И пожелавам успех на теб и на срещите, които ще организираш след това с другите членове на двете лепти. Супер. Благодаря ти още веднъж. Всичко добро. Чао.